Уважаеми зрители, давам тази камера на този виден човек, Марио. Сега тук вали, а Марио ще ме снима как карам колело. Хайде! Айде, Айде! ай, качих се. Това е най-големия кулен, значи. Майки, балите, беба, майки. Спукана му е гумата. Аз съм с колелото, Мали, Марио. а той Дай му газ, няма как да кара, вали. газ, че бали. А виж го как кара по улицата. Филип, ма ти си по-бърз от движението, бе, Филип. По-бърз си от трафика, бе. Ей, Филип! Падне се. Мали. Ей, тя пък да ме скъса на Филип, не мога да карам. Мали! Мали, Филип! Се ба. Филип! Това колело, за какво си го купил, бе? То за да го караш, бе, Филип! Филип, как ми е спукана гума? Как е спукана ми е гумата? Спука на гума е. На майка му в задника. Марио, продължи да сме. Филип, отказа ли се? Много върви това колело, да знаеш. Много върви това колело твоето.